много истории, има много приятели и левскари, които ме запознават отвътре с какво, как седят нещата. И даже на матча с Лудогорец имал една случка. Човек имал два билета повече, искал е да ги подари на някой, но хората, които са средили на опашка, са казали, че не искат, иска да си ги купа, за да помогнат на клуба. Тези древни неща много ме карат да се замислям и да се върна в Левскица, да дам и аз нещо. През годините съм се старал да си подреда къщичката така, че когато дойде това време, да не съм зависим от заплата и от финансови измерения. Затова нито парите абсолютно нямат значение, когато става въпрос за Левски. Спортал. Колко зрял е бъде по-късно на Герана? Много. Много. Повярвайте ми, 12 години в чужбина. Това е горе-долу 12 години лагер. Ставаш войник и тук ще продължи да е така. Аз съм родител, мъж, съпруг. Никой не ни отменя родителските и съпружеските задължения. Влизаме си в същия коловоз, който сме били в чужбина, с ясната идея, че тук имаме повече близки приятели, които, ако се наложи, могат да помогнат. По принцип ги познавам всички. Изключително съм щастлив, че с Сочи клубът след няколко дена ми стича договора, ще завършим на второ или на трето място. И с новия ми клуб, е носител на Купата на Бария, чувствам се наистина изключително радостен. Не искам, но като говорим за Левски, то ти трепва под лъжичката. Не искам да плача, но така се случва. Но всички са щастливи. Аз много пъти съм казал, сменил съм много треньори в кариерата си, чуждестранни. И аз съм ви казал, че Станимир Стоилов е и Курбан Бердиев, с който съм работил. Това са за мен, от тези хора съм научил най-много. Въпреки, че с Станимир Стоилов съм работил година и нещо в Литекс и около година в национален отбор, с Курбан Бердиев съм работил 4 месеца в Рубин. Но това са хора, които такива неща ти казват, те ти помагат за цял живот. Много са факторите. Повторих се, това просто съдбата си знае работата и се радвам, че така се случи. Нова телевизия. Виден стан каза, че познаваш по-голямата част от отбора. Как ти си вижда потенциала на този състав на Левски и колко по-силен може да стане той с теб вътре на терена? Потенциал ми се вижда, че абсолютно на нито един пост не отстъпваме на другите отбори. Всички виждате, че Левски в момента е в една прекрасна серия от победи, добри игри и се надявам и искрено вярвам, а и съм сигурен, че следващия сезон Левски ще изглежда много по-солиден. Българско национално радио. Сам казахте, че сте вече финансово независим. Това означава, предполагам, че сте имали други оферти към вас. Наделя ли желанието на Станимир Стоилов да ви има в състава и какво си поставяте с Левски през тази цел? И за да завърша, говорили ли сте с треньора на каква позиция ще ви използва? Имате ли вие предпочитана? Оферти имах, да. Няколко. Със сигурност всички знаете, че финансовото състояние на Левски не е цветущо, но изобщо не съм ги разглеждал, не съм се интересувал. Взехме решение да се прибираме вече в България. Когато Станимир Стоилов ти се обади, това е голямо уважение и чест такъв човек да те покани в Левски и да работиш отново с него. Позицията ми на терена не сме обсъждали, защото знаете, че през годините, особено в чужбина, съм играл на абсолютно всяка позиция, без централен защитник и съм го правил за тях. За Станимир Стоилов и Левски ще направя много повече от това, което съм правил навън. Целите и амбициите, мисля, че ще се повторя. Когато в треньорската съвлекание, която е на няколко метра от съвлеканата на футболист, има такива хора, които са печели абсолютно всичко и се свързват с най-големите успехи на клуба, целите и амбиции не може да са различни на нас, футболистите,
и да се различават от това, което е до нас.